Здравейте, майнички! Днес за пореден път качвам клипче. Да празнуваме за моето трето клипче. Ей, ти, батал смотен! Що не се радваш, педераст, скапан педал, миндил, травестир, гей, путка, лесбийка, идиот, майка ти деба. Тря се радваш, щото ще иба в гъза. Така днес ще говорим за чалгата. Кой мрази чалга? Може би много малко хора. Повечето хора в тази бедна държава обичат да кършат килчеци на мазната гнусна долна противна чалгия. Направо ще повърна. Бляк. Майка им да е бана. Андрея Курвата, Тони Дебеларо, нас китайката Хуанг, Фики. Забравих да спомена най-вече Фики. Той е индивид и от двата пола, където при него се наблюдава неравновесие у мускулите. Отгоре е напомпан с въздух под налягане или хелии, а пък отдолу му се виждат костите на краката. Гадна ситуация е като си харесаш някое момиче в дискотеката и почваш да я наблюдаваш. След около 5 минути пускат Тони Стораро и тя почва да върти най-мазния килчек на света, а сега да ви кажа за екоипмента на чалгарите. Чалга кифлите са индивиди от женски пол, където при тях се наблюдават напръщели цицки с силикон, мега голям и червен дъкфейс, голям задник и къси полички. При мъжете се среща този чалга екоипмент. Ефтина риза за 5 лева от подлеза до гарата, дънки за 9 лева от пазара в селото на баба му, ефтин парфюм в повечето случаи е просто тестер от нискооборотен магазин, очила за 3 лева, фалши ментос отново и най-накрая бели галоши боядисани в черно. Толкова за екоипмента, майна, довиждане от мен, майничката яй майна.